Ела да видиш къв. Ма чакай бе, ти не знаеш аз къв тулуп извадях. Едва мина през дупката. Трябва го дърпах бе. Трябва го дърпах. Ами, какво да правим? Риболовстваме, хапваме, пиваме и ни като вас. Айде. Ма аз ако знаех, че сте там... Ай, хайде. Ай, на здраве. Ай, на здраве! Айде. Мани, скъсам съм събрал, не ми се приказва. Внимавайте, кордата ми е тук. Сега ще ги... От тепа вождостта е скара обаче. И аз сега, с какво ще се пофалите ви? Похвалете с нещо, хайде. С какво да се пофала? Ти няма с какво да се пофала. Всяка умряла 6 кг бяла. Нагоре няма ли? Аз чакай сега да видя, чакай. Я дигни, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Значи моето костурче има 7 ивици. Война пега между ивиците. Много е приятно е така. Само като разпука леда хич не е приятно. Мане, ако беше видял Калин Орела как влезе, тръгва. Аз Хазарта и Калин Орела додахме Как заедно. излетя по леда. И Калин влезе една отпред и само мина 50 метра напред и се чу. Виж как излетя като балерина навънка. Аз сега балерина, мене. Аз сега балерина. Казва се балетист. Не бе, Вася. Не бе. Не знам на къде ще му отида сега, да ти кажа ясно. А ти си подвижна ли? Нищо не обещавам. Той е слезнал до Не средата. знам къде ще съм. Няма значение, бе, пак ще се видим, да заболявайте.